Здравейте хора, аз съм Влади и днес ви ще продължим поредицата на Dead Trails. Ето, както виждате, предния път бяхме стигнали до тук. И да, само трябва да го... Да, така че да започваме. Ето сега с първото нещо ще вземе това зомбият тук. Ето е. И ще го сложим като гориво, за да имаме на макс гориво, защото сме на доста малко. Даже и тези неща тук, вълци. Или каквото и да са неща някакви странни. Еде мен. Вълчо. Това доста гориво ли дава? Колко дава? Не. Нещо. Ох, аз просто мога да си ги сложа в сака. И да. Трябва да го вземем. Ето това там още. Чудо. Зомби. Така. Ох, че ме се спи. Така. И ще ги сложим като гориво. Мексико на колко километра? 70. Бациба. Така. Ето тук само да натиснем на 102 пъти. Искам да видя дали имам вече пари да си взема такова. Да си купявам пистолет. Май ефтиния не беше 40. Колко ли беше? Мога да си го взема? Yes. Колко пари? Какво ще стане, ако си продам лопатата? Изобщо дали мога да се продам? Да видим. Аз я дропнах, какво? Какво? Гънсмита я дропнах. Май. What? $50 за това? О, няма ста. Няма ли гориво тук? Гориво. Ето. Да видим дали може да си я продадем. Еми, хора, мисля да тръгваме. И да. Опа. Да продължаваме напред да видим какви неща ще ни спаднат. Да видим какви неща ще видим по-скоро. Ох, това ще бъде дълго време, направо ще ви включа, няма да губя от времето ви 5 минути или 10. Ето хора, продадохме нещата, за да си купим такова, да се казваше, патрони за револвера. Какво си ти? Валя го. О, се. Хора, намерихме такова. Нъгът. Ще го вземем, за да ги продадем. И така ще имаме повече пари да се вземаме оръжия. Таки... Как се казваше? Забравих.
нещо. О, хора, сега ще може да си взема помпа за оръжия. Еми, да тръгваме. Така. Влака ни е ето там. И да. Това ще го взема за фюл. За фюл, защото нямаме все пак кой знае колко пари за фюл. Още. Ще говоря по-силно малко. Така. Те вампири тук. Вампир, да. Мисля, че... Да, така. Много няма че да натиснем на стър. Здравейте. Къща. Тук ще изхъбим малко патрони. Така, да ги вземем и тези зомбита все пак. Да ми е влака. Може би най-вероятно ще стане и към 4 епизода най-вероятно на Dead Trails, защото това е доста дълга игра и да. Но, да видим. Да тръгваме. Успях да махна конете, дето видях на миналия епизод. Ако не сте го гледали, го гледайте. Да. Ту-ту. Пътуваме, много ме кефи музичката. Сега сме направили 13 000 км. Това е със злато ли, бе? О, добре. Опа. О, не, затъмнява се. Добре. Не, това е джънк. Бягам. Ми трябва да джънк.
Добре, сега зомбита няма. Опа. Това не го видях. Не го от ногата ми. What the hell? What? Да. Еми хора, пак ще пробваме.